когато направите компромис и сложите тапети, които жена ви изобщо не харесва. Тя започва да посещава апартамент 4, в който живее Симеон. Там тапетите й харесват. Много. Когато жена ви и Симеон започна да се виждат твърде често, ви се ражда син – Ивайло. Когато Ивайло навърши 5 години, постепенно започват да ви обземат жестоки подозрения. Когато ви обземат жестоки подозрения, си правите ДНК-тест за бащинство. Когато резултатите от теста излязат, разбирате, че Ивайло не е ваш син. Не обвинявайте жена ви, че Ивайло не е ваш син. Използвайте интериорните решения на Weber. Weber. We care.